Ритай си, мамо. Лили, как си игра? Иво? Иво? Ивчо? Нема ли да погледнеш, мамам? Иво? Виж тук. Виж тук, мама те снима, виж. Виж тук. Ко правиш ти? А ко правиш? А? Ли? Виж колко много колички имаш. Да, виж колко много и колички имаш, мам. Така е, така е. Айде играй си с тях. Айде. Капи с играчките ти. С кое сега? Кое си взел? Ма те не са за хапване, мама. Те са за игра. Не мога да ги стигне. Не можеш да ги стигнеш, слънце. Не можеш да ги хванеш. Ко?